Заповедите на съвестта, уважаеми дами и господа, са критериите на нашата съпричастност към правото слава, правото дело и правата вяра. Не може да си рицар на истината и борец за справедливост, ако твоята съвест не те родее с тежненията на собствените народ, с болките и страданията на хората по света, с мечтата за красива и просперираща България. Заповедите на съвестта направиха американския журналист Джулиан Макгахан освободител на България, който само седмица след потушаването на въстанието изтръгна от света вик на състрадание към мъката на 30-те хиляди убити, на 80-те напълно изгорени и 200-те ограбени български селища, за безброя изтезавани, усъкатени, изнасилени православни българи. Будната съвест на английския журналист Уилям Гладстон, въпреки неговото странно, вероятно по целесообразност, определение за турското робство като присъствие, със своите репортажи и коментари направиха така, че премиера на съюзническа Великобритания Дизраели да откаже военна помощ на Турция и да реши по този начин изхода от руско-турската война. Човек или има, или няма съвест. Съвестта е връзката ни с небесата. И тя е единствения самокритерий и съдник за добро и зло, за истина и лъжа, за благородство и духовна нищета. Да слушаме и изследваме съвестта си е нашен вечен дълг към паметта на панагюрците, станали донски казаци, на преклонение пред Бенковски рай на княгиня, на признателност към майка и син Скобелеви, на благодарност към император Александър II, на възхита към Тургенев, Достоевски и Верещагин, на уважение към граф Игнатиев, Позитано, Легей и Алабин. Но наш дълг днес е заедно с всички борци срещу статуквото да изградим брод през реката на времето, приемайки една обща съдба със всеки, решил се да работи честно за благоденствието на нашия народ, в прослава на Отечеството и за възхода на човешката цивилизация. Ако търсим брод между уроците от миналото и днешния ден, ако искаме да намерим брод към сърцата на хората и да изведем Отечеството от дълбоката пропаст, която се оказа за последните 25 години, ние трябва да си дадем сметка, че без чиста съвест и само с добри намерения не можем да бъдем чути и разбрани. Че за обикновените хора, за които смисъл на живота е в техния дом, в бъдещето на децата им, в здравето на родителите им, в увереността за утреж ден, от първостепенно значение са не думите, а действията и най-вече резултатите от тях. Големите идеи, големите промени, революциите и войните са и голяма опасност и плашеща неизвестност за огромното мнозинство българи, които не приветстват сътресенията, проявявайки патриархалност и консерватизма. И когато някой идва да ги освобождава от национално или социално робство, да им отваря очите за злото, което ги заобикаля, ако този някой също е предмет на подозрение и проверка за истинност и безконечност на намерението му, преди хората да му бъдуват доверие.